даде възможност една седмица да се упражнявате върху посещението в Чикаго, за да не може да се коментира работната молитвена закуска с президента Обама в Вашингтон и да се отвлече общественото внимание. Нима не е по-тежка обидата, която вчера ДПС и БСП, разбира се с техните завуалирани думи, нанесоха на хората, които гласуват за тях. Правейки изборите за евродепутати и за български парламент в различни дати, казвайки, че техният електорат ще се обърка. Това не е ли косвено или по-точно пряко признание, че те споделят, че хората, които гласуват за ДПС и БСП, не могат дори да разчетат бюлетините? Уважаема госпожо, нима това не само потвърждение на казаното от мен, а много тежка обида към техните хора. Те им казаха вчера в прав текст: нашите хора, които гласуват за БСП и ДПС, не могат да читат или не могат да разберат какво пише в бюлетините и много различни пръчки трябва да приготвиме, за да мерят на кой номер да гласуват. Когато цяла Европа гласува в един ден. Не е ли това показателно, що за партии са БСП и ДПС?